Преди седмица пред Сашо Диков служебният министър Бойко Рашков разказа за случай с човек, получил директна заплаха от бившия премиер Бойко Борисов. Няма да разберат дали не ядат неговото месо. Борисов отговори. И така като чувам, най-вероятно ще съм изял някой човек. Само това не са ми пришили. На фиолета. Седем дни по-късно Рашков показа и документи и разказа как случаят е бил потулен. На базата на тази заплаха той е принуден, бил и принуден да се яви отново пред съдия и да заяви, че не поддържа показанията, които е дал преди това. Начинът, по който този човек се изразява, е знак за това, че той е изключително притеснен. Самите показания са много объркани, някъде дори не се знае какво иска да каже. Рашков показа и досъдебно производство с данни за още престъпления. Има данни за извършено престъпление от един от министрите на Борисов. И на практика министър-председателя се е застъпил за своя министър и за да не отиде на съд е принуждавал този човек да оттегли своите показания, въз основа на които те, ако бяха останали, този министър щеше да влезе в затвора. Защото става дума за 200 000 лева към онзи момент, към онзи период. Хората са се опасявали от Борисов. Дори тези, които са разследвали, които са се занимавали с производството. До такава степен той е могъл да влияе върху развитието на процес. И накрая от този процес, естествено, че нищо не е излязло при явни данни за извършено престъпление от съответния министър. Рашков заяви, че няма да изпрати сигнала до прокуратурата, призова ги да се самосезират, тъй като не вярвал в ръководството на държавното обвинение. За сега от ГЕРБ не коментират показаните от Рашков документи.